Господин Ников, аз знам, че вие имате планове и проекти за нов Аспарухов мост. Знам, че имате проекти за нова инфраструктура край Варна, комплекс Златни пясъци. Няма да ни стигне времето за това. Може би по-нататък, дай Боже, ако някакво движение по тези проекти се случи, отново да повдигнем темата и да говорим за тези неща. Но последно, вие поканихте кмета Портних на диспут. Имате ли отговор? Не, нямаме отговор. Той оперативно са минали няколко дена. Значи, той диспут е по 3 главни проекта за Варна, които аз заявявам публично, че не сме готови за заявяване в Брюксел. Това говорим втория в Аспарухов мост, говорим за индустриална зона и кластерен проект, и третия проект, това е интервенция от изграждане на инфраструктура 4 зона, която ни предлагаме с такъв готов проект от реализация на такава зона, примерно край Варна или примерно в курорта Златни пясъци. А вие кмета как го поканихте? По официален път или само във Фейсбук? Не, то може и неофициално да го поканим. За съжаление, ние имаме към него над 15 писма без отговори. Аз и да изпратя писмена покана, много съмнявам, че ще получим отговор. Може би на вас, медиите, трябва да има инициатива да направите някакъв публичен диспут, да поканите нас като инициатори на тези проекти, някакви експерти от община Варна, ако те въобще имат такива по тези теми. Специално за моста ви поставихте въпроса. Значи, ви знаете, ние още 2019 година се опитахме и поканихме експерти от Брюксел в регионалното министерство. Предварително срещата беше съгласувана с кмета Иван Портних, разговори, обещания. Искам да кажа, че това е втората провалена среща. Питахме го Портних, ще дойде ли специално на тази среща. Официално бяха потвърдили присъствието и областния управител Стоян Пасев и замминистър Нанков, и очудването беше, когато отидахме в София, дойдаха експертите от Брюксел в МРБ, дойде даже представител на инвеститори, който беше заинтересован за дофинансирането на втория мост в регионалното министерство, и ние не можахме да видим никой. Значи там те направиха някаква организация, някакъв административен секретар на срещнат, където просто беше една пародия да отбият номер. Реално той беше реална възможност, която трябваше да се заяви действително интереса на държавата, че тя иска европейски инвестиции за интервенция за втори мост. За съжаление, нашата държава няма. Кмета говори за мостове. Когато го поканим на среща с инвеститори, той го няма. Когато го поканим с среща на експерти от Брюксел, той също го няма. И така минаха 7 години в едно говорене. За същото време в Констанца за 10 години направиха интервенция от 2 моста с европейско финансиране и даже направиха ремонт на стария мост, който е 85-та година построен с заем от Европейската инвестиционна банка. Ние в момента стоим с един стар мост, който към момента даже няма изготвен пълен основен ремонт. То няма обследване. Държавата също няма пари да изгради, нито да направи ремонта, и при условие, че практиката от европейските инвестиции последните 10 години дават 85% безвъзмездно финансиране за инфраструктура от мостовете. Ние стоим, България чакаме, какво чакаме, не знаем. И основният проблем за мен е, че тук се води една политическа риторика. Моста, да е примерно за Казашко. Сега кмета гледам, може би благодарение на нашата покана, се изявява там с пресконференции, където заявява, че Варна някак да има втори мост, защото проекта за магистрала Черно море и Хемус е спрян, и докато не се завършат с магистрала Хемус и няма да имаме индустриална зона, което експертно е един пълен абсурд, тъй като индустриална зона не може да развиваме, но не трябва технически проект. Ние предлагаме на
изпълнителната власт и местната власт интервенция в Брюксел, те не искат, бягат от такава възможност. За моста също. Значи, по изискванията на европейските финансирания, той моста трябва да е плануван в устройствения план на Варна. В устройствения план има планувани 3 моста. И за нас единствения възможна интервенция чрез европейско финансиране е този мост, който е заложен от Расе до Масуда. Тъй като другия мост, който е до Казашко, ние сме говорили в Брюксел и ние за това поканихме експертите 2019 година, на която Иван Портник не дойде, където те заявиха, че ние можем да искаме европейско инвестиции за мост, където стои в нищото и няма изградена магистрала. Нали? Да. Това е общо. Ясно. Господин Ников, от това, което всичко разказахте, аз си правя извода, че явно за управата на Варна е важно да има едно паршиво виенско колело и паркинги. Това е най-важното, нищо друго. Благодаря ви за разговора. Надявам се скоро пак да разговаряме, само че вече нещо конкретно да говорим. Ние се надяваме така с вас, от 1 година си говорим подобни неща. Дано най-накрая някой чуе или поне се замисли върху това, което вие казвате. Благодаря ви още веднъж. И аз благодаря за поканата. Уважаеми зрители, разговарях с председателя на клъстър Черноморска икономическа зона, инженер Дойчин Ников.